Днеска много обичам с теб да сядаме тук, защото знам, че винаги ще ми разкажеш нещо интересно. Така и сега бях много изненадана. Ще ми разказваш за едно приказно място, което се намира на една ръка разстояние. Точно така. Съвсем наскоро посетих едно страхотно невероятно място в Турция. Казва се Улу Дениз. За нас, българите, това място не е много популярно, но абсолютно не го знаех, докато ти не ми каза за него. Но съм сигурна, че много хора, когато видят една страхотна реклама, един страхотен невероятен плаж в Турция, това най-вероятно е от Улу Дениз. Защото той е известен с невероятната си синя вода, също така е наричан синята лагуна. И много често хората, виждайки тази снимка, си казват, Боже, къде е това място? А то се оказа, че е едно от най-класираните, най-хубавите места по света. За Турция се води едно, че е най-хубавото място, а в света се води топ-10, сред топ-10. Така, и къде се намира, де си? Намира се на югозападното крайбрежие в Турция, където се сливат Егейско море и Средиземно море. Така че водата е невероятно красива. Знаеш ли, аз съм от хората, които обичат да пътуват, да си избират дестинацията според това дали снимките са реални. Аз не вярвам на реклами, признавам си, обаче аз съм Instagram турист. Какво означава Instagram турист? Обичам да вляза в Instagram и да видя хората откъде се тагват, какви снимки, какви видеоклипчета пускат. И така попаднах на това място, защото в последно време социалните мрежи бяха заляти с хаштагове и с снимки оттам. И веднага реших да отида. Дори впечатление, че е и доста зелено от това, което виждам, а там обикновено не е така. Заради климата, горещините, тук и планина. Самото място предлага страшно много най-различни забавления и различен тип почивка. Интересното, че се намира точно срещу остров Родос. Така че, докато бях там, фащах гръцка музика от радиото. Да. А храната също е невероятна. Но не е много близко, Деси, като ми казваш срещу остров Родос, как се стига до там? Лети се, предполагам. Много лесно се стига, между другото. Това ще ти изненада. От тук може да хванем самолет София Истанбул за 1 час или 40 минути. Оттам вече може да хванем вътрешен полет, който още 40 минути и кацаме на летище Даламан. Летището Даламан всъщност е летището, което свързва Бодрум, Анталия, Мармарис и тези други райони. Така че само за 2 часа самолет ние може да бъдем в тази местност Улу Дениз. Естествено температурата. Температурата е невероятна между май и октомври, като август е очаква да е малко по-висока. Но между 26... Там е доста горещо. Август, не знам на конкретното място, но в Турция, турските курорти е доста горещо и малко влажно август. Така че, ако могат хората да си го позволят на август, ще е добре да изберат някой. А сезона е дълъг. Дълъг е до октомври месец, но хубавото, че има един страхотен полъх от морето. Така че няма да усетим тази топлина. И просто имаше планина, видях там. Какво може да се прави, Деси? Планината Бабадаг. Тази планина, естествено за хората, които не искат постоянно да са на плажа, могат да отидат в тази планина и си направят една страхотна разходка. Има има туристическа екопътека, която е 540 км. Само да не се... 540 км, искам да съм точно с името на тази пътека, която се казва Ликийски път. 540 км. Тоест ти можеш да се разхождаш. Също така тази планина ти предразполага да летиш и да се насладиш на страхотна панорама. И явно са направили доста атракции и можеш, видях, че летят, но сигурно те са царе в това да угаждат на туристите. Сигурно има още много неща. Невероятни са. Има един невероятен каньон, в който каньон се прохлаждаш в неговите студени реки. И хората могат да се разхождат вътре в самия каньон и да тапят краката, да се мажат дори с скал, което е нещо невероятно. И естествено има долина, долината на пепероидите. Тази долина е известна с това, че има над 105 различни вида пепероиди и има невероятен малък красив плаж. Това, което виждаме в момента обаче, е точно долината на пепероидите. Ето този малък невероятен плаж, който те пристигат всички туристи с лодки там и се наслаждават на това място. Е изцяло затворено. Само с лодка се стига до него, няма друг път. Също така, преди малко видяхме синята лагуна. Това е синята лагуна. Водите там са чисти, спокойни, плажа е бял. Т.е. наистина едно страхотно място за всеки, който обича почивка тип Малдивите. Аз така го наричам.
Ами защото... да, защото е сега този плаж, който виждам, не знам, това ли е синята... Това е моят видеоклипче, което аз съм заснял. Лагуна. Обикновено в Турция плажовете са доста каменисти, не са такива като този, който ни показваш тук. Ами да, обаче ето виждаш това клипче, където да, хората карат на кану. Да, там също можеш да караш и кану, много неща можеш да правиш. Защото те са наистина ще ти предложат страшно много забавления на това място, така че в никакъв случай няма да ти е скучно. Водата топличка ли или не беше топла? Топла, да. Аз бях там кога преди? Когато, знаеш, снимах този известен пластичен хирург в Турция. Да, водата е топла. Да, сякаш виси във въздуха към. Невероятно красиво място. Това, което искам още да кажа е, че хотелите. Хотелите най-силно впечатление ми направиха там. Няма да скрия, че отидох специално, за да си направя снимка от един красив хотел. Хотелите са Boho Style или Boho Stil. Аз знам, че ти харесваш Boho Stil. Много харесвам, да. И това наистина много ме впечатли. Това са като едни сламени бунгала, но луксозни сламени бунгала. Но всичко е с естествени материали, природа, така. Виждам камък, дърво. Да, и също време имаш и хората, които нали, отиват на това място, имат комфорт. В никакъв случай няма дали да са лишени от комфорт. Така че в всяко едно хотелче имаше вана. Това е малко високо ми изглежда над морето, да. така ли имаш е? Имаш два варианта. Единият вариант е да насънат в Boho Stil хотел на самия бряг, да. на самия бряг, нали, както до водата, или горе в планината с невероятна панорамна гледка. Така че ти си избираш къде да се настаниш. Това беше моя хотел, който е до водата. Ето имаме ваничка. Ваничката и басейнчето са задължителни на самата тераса, отвън. Пред просто... къщичката ти. Пред къщичката, да. Да. Наистина, с факта, че всичко е направено от дърво, от камък, от слама, така да се чувстваш просто невероятно. А водата, забелязваш ли каква е красива водата? Колко е синя и колко е... Всичко ми изглежда много красиво да е синя. Уникална. Така че за Boho Stil хотелите мога да ги препоръчам на чиста съвест, наистина хората ще допаднат. Но предполагам, че има и други, ако някой не обича този стил. Да. Мястото преди маничко видяхме панорама от то не... От резорти. Да, има си 5 звездни резорти, които са си all inclusive за всеки, който скоти се. Не, доста голямо е мястото, направи ми впечатление. Да. Имаше една панорама от високо, се виждаше цялото крайбрежие. Да. Това е голямо място с много хотели. Да, голямо място е, наистина страшно много хотели има, така че на хората няма да им бъде скучно по никакъв начин. Дори ако си вземеш една кола под найем, ти ще има къде да отидеш и какво да видиш. Малки китни ресторанчета с панорамни гледки, малки такива магазинчета на местните, дали за храна, дали за някакви бижута. Това много ми харесва, защото в Турция тези повечето курорти, в които се ходи, Анталия, Бодрум, те са там си затворен в мястото, в което си. Имаш всичко, което можеш да си поискаш и прекрасна храна, инклюзивно излезеш ли оттам, нямаш къде да отидеш много и какво да видиш. Тотално обратното на всичко това, което ти каза. Наистина, понеже самата местност е разположена по крайбрежието и ти някак си няма как да те затворят. Така че ти трябва да се движиш постоянно напред или назад. Така че няма... И виждаш всичко и много неща. Много беше приятно, а не мога да скрия за храната. Как ще скриеш? Аз храната си оставам за десерт, да ми разкажеш всичко за храната в Турция. Това е знаеш ли, любимото ми място за хранене. Ето това нещо, което не го знаех за Турция, че закуската е много специална в Турция. Това закуска ли е, бедеска? Това е закуска. Ето това е масата ни за закуска. Тя е обсипана с най-различни продукти. Ето аз вече чакам, нали, гладничка, чакам да дойде закуската. В същото време самата закуска се казва... Каква оти? Не съм много сигурна как се произнася на турски. Каква оти, сигурно е, защото е на турски. И аз не знам, трябва да питаме за инепчето, но може би е така. Буквално се превежда храна след... преди кафето. Храна преди храна кафето. Преди кафето. Да, кафето се пие след закуската, както и чая се пие след закуската. Чая специално се преварява на две нива. В момента виждаме точно това нещо, което те правят. И сервира в едни много малки китни чашки. Естествено, винаги кафето се сервира с чаша вода на страна. Самата закуска... Аз съм била тук в турски ресторан, то с Криси сме били при Туркян, където отидохме за закуска. Тя прерасна в обяд закуската, но то беше една маса отрупана. Аз чудех кога през деня ще ни се доеде. Пак оказа се, че всъщност на сладки приказки ни се дояда отново. Не след много време, когато дойде обяда. Точно така е. Там закуската се прераства в обяд, защото те отрупват масата с най-различни продукти. Сирене, маслини, мед, яйца, дори за наденички, всевъзможни наденички. Неща, клепчета всякакви, хълби. Те поднасят даже
пресен хляб, който те си го си типични да, турски да, хляб, да, който те правят. Да, няколко вида още, да. Който наистина е невероятен. Не си спомням точно как се казваше, но ми тема има много екмек. Може, ако може екмек, да, имат различни видове хляб. Един подут, пък един не, пък друг да. Хрупкав, пък трети мек. Яйца задължително трябва да има. Да, яйце задължително трябва да има на масата. И така аз всъщност се озовах на една пълна маса с много продукти. И не знаех откъде да започна, защото нали, първо да си хапна тук, после от там и може би да взедех часа ми на тази закуска. Нали? И накрая, айде да пием кафе вече най-накрая. Дойде ми е времето за кафето. А аз чакам първо кафето и после да почна да ям, нали? Хората се гранят. Не е така, не да, е така, наистина. Там. Първо ще хапнем, после ще пием кафе още 1-2 часа или чай ще имаш ли, тъй като е крайбрежие, а ние в, знаеш, българите харесват Гърция и ни е близо и ходим често и храната всеки път казваме, че е прекрасна. Аз я намирам за много добра, защото обичам морска храна. За Турция са по-типични месата. Така. Имаше ли хубава морска храна? Там специално в Улуданис имаше морска храна, защото наистина морето е пред тях и те просто е грехота да не взимат тази риба от морето. Имаше типичната риба, която има в Гърция, имаше и там. Да, да. Мога да кажа, че гаврус си хапнах, сафритче си хапнах, лаврак предлагаха, калмари. Без никакъв проблем можеш да хапнеш калмари. На мен през цялото време някакси ми наподобяваше не толкова на Турция, колкото на Гърция. Дали защото е било бивше гръцко селце? Не знам, възможно е. Архитектурата е в бяло и синьо, с тези типични камъни. Да, да. Много ми наподобяваше на Гърция. Гръцката музика, която хващаш от Родос, нали? Да. За мен това място наистина е магично. Е магично, и да не забравя, турската лира само 3 стотинки в момента. Да, изгодно е в момента. Супер изгодно е в момента да се почива в Турция. Да. В Турция. Така че всеки, който иска да спести от към път, от към пари, мога да кажа, да се наслади на страхотна синя лагуна, невероятен плаж. Това е мястото, да. Луданис, това е мястото. Деска, благодаря ти. Много ми беше интересно всичко, което ми разказа. Вече планирах лятото си. Много ме е яд. Съжалявам, че да ми кажеш по-рано. Само ще добавя, че в Луданис има люлки навсякъде. Люлки не за деца, люлки за възрастни като в Бали. Така че всеки, който отиде там, да си направи една хубава снимка на една люлка. Те са така пак в... Люлки за възрастни. Ами да, аз ви казвам люлки за възрастни, защото те са за по-големчи хора, не са такива манички. Съвсем нормална люлка, на която се люлиш. Възползва ли се от атракциите? Какво направи ти? Люлях се на люлката. Само на люлка се люлява. Само на люлка. Добре, стана ли ни време за реклама или говорихме за храна да отида да хапнем? Еми, Деска, оставам те. Много хубави неща ми разказвам. Огладнях. Отивам да видя какво.